И здравейте, пътешественици! Отново Румяна Александър, двойка пътешественици, които обожават да пътуват. Както видяхте, кадрите от дрона са от нашата красива Исландия, така че продължаваме с нея от нашия трети ден, втората част. Надяваме се сте видяли първата част, ако не сте, ето тук може да штракнете и да я видите. Останете с нас до края, за да видите как изкачваме ледник в Исландия. Ние взехме организирана екскурзия, която се казва Glacier Walk от една от многото агенции в Исландия. Препоръчваме да вземете агенция, защото ледниците са опасни, може да се подхлъзнете, нямате екипировка. Много силно препоръчваме да вземете това чрез агенция, нищо, че може да го направите и без такава. Тура, който вземахте ние, се нарича Glacier Walk. Тези турове датират от 1994 година, понеже всяка една година ледовете се топят и колкото повече изчакате, няма да видите тези красиви ледници, които всъщност може да покатерите. Името на този гейзер отново, както всички имена до сега, е невъзможно да произнесем. Ще го видите изписано тук. Преди тура ще имате въведение, така че не се притеснявайте, всичко е под контрол. И старт! И пътешественици, най-накрая сме на нашата дестинация. Слагаме снегоходките и ще пътуваме около 3 часа вървени по снега, така че гледайте за какво става въпрос. Слагаме железните шипове, надяваме всичко да мине, GoPro-то и пътуваме. Много е студено. Отиваме да се прибиваме. И така, голямата екипировка започва. Приготовление на обувките. Какво ще кажете? Обувките са много добри. Изглежда, че са специално приготовлени за снегоходките. Сега ще си сложим снегоходките после, но като цяло прибира много глезена и подметката е много корава. Така че струват около 10 паунда, т.е. долара. Така че бих ви препоръчал да се вземете. Как е настроението? Ето там горе ще се качваме, а тук само ще видим тая пещера, която не е отворена. За съжаление, нашите снегоходки. So this plastic buckle with a 2 metal O-ring, that's the back of the crampon. So you guys can hold up the back of the crampon. This is where the glacier melts out, okay? All this is meltwater off the glacier, okay? In these flat areas here, all that meltwater pools in the lowest point you can find, okay? So all pools in this lower point here. Вижте откъде минаваме. Даже не мога да повярвам откъде минаваме. Хората на плаж ходят. Румянка е в акция. Значи всички сме с 5 метра зад нея. Това не прави никакви упражнения. Не прави никакви упражнения. Бургаския Попай. Аз вече не мога гледам.
Аз вече се изморих, защото вече стана много топло, загрях се. Ма как ти, Румянка, само жени напреди. These towers of ice, they're called seracs. They're notoriously unstable, they fall over all the time. Wow. Никога през живота си не съм изкачвала връх, обаче изкачих ледник. Много добре. И така, това е крайната точка. Това е най-високата точка, само ние се качихме тук, понеже нашия гайд е много як. Да, бях на луната. И така, това беше най-високата точка, от която гайда на закара. Между другото, бяхме на 640 метра, а другите ги карат на 400 метра. Така че ние сме с 200 метра повече, понеже гайда ни е пич и имаме време. И така това се разкрива пред нас. И пътешественици, нашата експедиция надолу продължава. Вече се вечеря, надяваме се да се приберем по светло. Тези образования са направени, понеже на най-високата точка в Исландия се намира вулкан. И когато замръзва от горната му част, отдолу лавата кипи и когато е кипнала, този лед целият се разстила на 4 гейзера и този е един от тях. На този, който трябваше да отидем, Skyfall или не Skyfall, Sky нещо си, вероятно ще отидем утре, но оттам ни взеха и ни закараха до следващия, който е по-голям, с 200 метра и го изкачихме. До там, догоре. Не до почти горе, но до по-горната му част. Миналата година, докато нашия гайд е минавал този маршрут, ето това, дето виждате едно сивичко. Сивичко, това се е отчупило. Това се е отчупило, понеже имало някакво изригване на вулкана отдолу и от вибрациите това паднало и като паднало разцепило леда и много големи части лед са паднали към реката и много от хората били вау, а всъщност няма нищо, защото било много далече. Но като цяло това е интересната историка. И така, беше си преживяване. За да добиете представа колко точно беше голям този ледник, ще ви кажа, че беше дълъг 8 км и широк 2 км, а всъщност е и четвъртия по големина ледник в цяла Исландия, като се намира между два много известни вулкана, името на които ще видите изписани отдолу точно сега. Мисля, че е време да споделя малко за нашите приключения на място по време на изкачването на ледника. Твоето мнение?
Ами, като цяло си беше много впечатляваща екскурзия. Както споменах и по-рано, тези неща наистина трябва да се внимава с тях, понеже има процепи, които са големи. Ако нещо загубите концентрация или нещо се подхлъзнете, нали, малко вероятно, защото те ви дават специални обувки, както видяхте, но всъщност е много важно да сте с ясното съзнание, че ако паднете в една такава дупка, е невъзможно да бъдете изкарани, ако нямате екипировка и ако нямате екскурзовод с вас с въже. Иначе за преживяването наистина много ми хареса. Наистина е впечатляващо, нещо, което аз осъзнах чак на половината преход е, че всъщност ние наистина стъпваме по лед. И някак се не успях да усетя, че всъщност съм на лед. И после като осъзнах се викам, ние всъщност сме на лед. Аз лично бях много доволна от екскурзовода, защото в началото обясни абсолютно всичко човека, подробно, стъпка по стъпка. За човек, който до момента не беше изкачвал никакъв абсолютно връх, камо ли пак ледник, си беше голям адреналин. Помням си дори, че ни разказах екскурзовода за фотограф, който е, за съжаление, починал в опита си да направи снимки в една от многото ледени пещери, които ние, за съжаление, не можахме да видим, тъй като бяха затворени по това време. Тези пещери са много опасни, тъй като ледниците непрекъснато се топят и се разместват, така че може във всеки един момент нещо да се случи. Заслужава се определено нещо различно, нещо екстремно. Този ледник е един от най-лесно достъпните, така че не е невъзможно, ако нямате опит, както мен в такива изкачвания, да предприемете този риск. И всъщност той е точно както е Ринг Роуда и пътувате много малко, за да намерите това нещо. Ако не знаете за Ринг Роуда и как да се движите в Исландия, ето тук отгоре ще видите нашия първи епизод на Исландия, който обясняваме видовете транспорт, как ние се предвиждахме и всички неща, които трябва да знаете предварително за транспорта там. И така, пътешественици, надяваме се този клип да ви е харесал. Наистина, това е нещо, което със сигурност трябва да направите в Исландия. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк нагоре. Ако не ви е харесал, дайте лайк надолу. Оставете ни коментар. Ако все още не сте се абонирали, направете го, но с камбанката, за да получавате известия, когато качим ново видео. И така, това беше всичко от нас за вас, пътешественици. Ще се видим отново следващата седмица, къде сме приготвили още много интересни неща от Исландия. Така че ще се видим отново в следващия епизод, следващата седмица. Чао!